наши истини праведни Божии. Ние сме ти благодарни за тази възможност, за тази привилегия, Господи, която ти даваш. Отново, Боже, да бъдем събрани, Господи, от Твоето име. Тук сме, Боже, за да ти кажем: Исусе, нуждая се от Тебе, обичаме Те, Господи, при кого да отидем, само пред Тебе в думи на живот. Господи, да, този час, Господи, ние си нуждаем да отговориш, Господи, на нас, защото Твоите думи са дух и живот, Господи. Изговаряй, Боже, думи, ние ще живеем. Изговаряй думи, Господи, ние ще получим благословение. Благодаря Ти, Господи, за това християнско семейство, Боже свят. Благодаря Ти, Господи, за всяко едно християнско семейство, Господи. Там, където, Боже, се издига, Боже, Твоето име, Боже, и се благославя, Господи, Твоето име, Татко Небесен. Боже, благодаря Ти, Татко Небесен, за това, че наистина, Господи, тези, които желаят и гладуват и искат, Господи, търсят Твоето лице, Боже святи. Защото, Господи, Ти си винаги готов да чуеш и да отговориш на всеки един, който иде към Тебе. Благославяме Ти, Боже, издигаме Ти, Господи. Вярвам, че утре решение, Господи, подаря на Тебе, Господи, Ти ще бъдеш с нас, Господи. Ти си на контрол на нашия живот, Боже. Оставяме се верни, Боже, в Твоите ръце. Прибърваме, Боже, в Твоето злата воля. В името на Исус, Боже, ние Ти благодарим. Благослови и с нас остане. Амин. Няма слава Господу. Амин, амин. Брат Петко, спри микрофона. Спри микрофона, ако обичаш. Слава да бъде на Господа. Наистина така винаги ще имаме време за молитва, за нуждите в църквата, въобще в общението. Наистина да споделим и така се молим един с друг. Днеска темата ви ще бъде едно слово за насърчение за вярващи в Господ Христос. Това ще повторя. Слово за насърчение за вярващи в Господ Христос. Понякога наистина словото е за поучение, тук път за насърчение, друг път за назидание. Днес специално наистина това е насърчение, наистина от Словото Божие. Ще прочетем няколко стиха от Исаия, и после от Евреи, и после Псалом 23. Сега четем първо Исаия, 62 глава. От 14 глава казва така: но Сион рече: Йehova ме оставил и Господ ме е забравил. Може ли жена да забрави случващите и да не се смири на началото от работа си? Обаче дори и да го забрави, аз няма да забравя. Ето над най-съдната врезал, Твоите стени са винаги пред мене. Слава добре, Словото Божие каза: даже майка, като мъдница забрави своето дете, аз няма да те оставя, аз няма да забравя. Така нашия Бог. Евреи 13:5 каза така: Бог е рекал: никак няма да те оставя и никак няма да забравя. Значи това, че това слово е за Божие чеда. Тези, които са повярвали Господа, тези, които са приели Господа, трябва да вярват, че Бог е техния баща. И Бог каза: няма да те оставя, никога няма да забравя. И сега, ще почнем с един псалом 20, много по-често наистина го четем за насърчение. И сега бих желал наистина чрез него така, да така се насърчим и днеска. И тук наистина псалма започва така. По-първо ще прочета псалма и после ще спим на отделни акценти, така да чекам по някои неща. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. За нея пак ще ме успокоява. При тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Да, и до на мръсен сянка корем, няма се опашва от него, защото той е с мене. Твоя жълта и твоя тега ти ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза присъствието на неприятелите ми. Помазал си се смирил главата ми, чашата ми се прилива. Наистина благост и милост ще ме следват през всички дни живота ми и аз ще живея завинаги в дома от Господа. Виждаме, първият последник са толкова красиви. Господ е пастир мой, няма да остава в нужда и аз ще живея завинаги в дома от Господа. Слава да бъде Господ. Сега, така например в следния псалом така някои неща. В Коринтяни 1:18 казва така: Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение тези, които вярват в него. И сега дума. Това, което прави Христос на кръста, раздели хората на две. Ни хората на две, понякога в този свят хората са две на бедни, богати, умни, не толкова умни, красиви, не толкова красиви. Хората в този свят са две наистина имат различни така категории, характеристики. Обаче при Бога има два вида хора. Има едни, които вярват в него, има които не вярват. И наистина това, което е прелома е кръста. Какво е твоето отношение към делото на кръста на Христос?
И когато ще на Словото Божие, вижте, това е Словото, което храни нашия духовен човек. Ще кажа защо. Идвайки при Бога, приемайки Бога, вече ние имаме наистина в тебе си ново създание, нов човек. И този нов човек се нуждае от храната. И храната е именно Словото Божие. В Матея 4 казва Словото Божие, не само състояващия човек, но всяко Божие Слово. Видите Евангелие Матея и Лука казват подобно слово. Слово, което излиза от Божията уста. А сега, че в цялото писание, апостол Павел каза, цялото писание Богословено през за пулка, за изобучение, за ставление, за бъде Божи човек, усъвършенстван, за всяко добро дело. Почва от Битие до Откровение, цялата Библия, цялото писание Богословено. И сега да прави Божие Слово, което идва към човеци днес. С ясно съзнание, човек да чуи, да повярва, да спаси и да продължи с Господа до край. Сега, тук в Псалми се казва така, Господ пастир мой. Понякога Бог говори с такива алегории, да може да сведе духовните истини до по-близко до хората. Пастир. Когато се дума за пастир, правим една аналогия. Пастир, кошара, овце. Нормално е. Сега, ако той беше пастир, нека бъдем пастира, какво прави сега за овцете? Той се грижи за тях, за сталото, пази ги, води ги, снабдява нуждите им, закриля ги. Сега това е пастира. И всичко това, което прави един пастир за овцете, още повече прави Бог за нас. И сега ще прочетем сега в Словото Божие, в този контекст. Исаия 40 глава. Исаия 40:11 казва така. Исаия 40:11. Той ще пасе стадото си като овчар, ще събере агънцата с мишците си, ще ги носи в пазата си и ще води полека до ейките. Значи виждаме, че тук пишем и за младите, и за по-големите. Сега дома, кошарата има и деца, има и по-големи младежи, има и възрастни, има всеки хора. Това е сталото. Но Бог се грижи по-отделно, индивидуално за всяка една душа, така, както трябва да си сега. Бог ти пренебрегва никога, разберете ме. Бог грижи за детето, грижи за младежа, грижи за възрастния, грижи за всички, които на църква. Сега, в Езекил 34 глава, пак същата тема, ще се показва сега. Езекил 34 глава. Е много силен стих, да се милион да споделя. И 11-12 си казва така. Защото така каза Господ Йehova. Ето аз сам ще потърся овцете си и ще ги подиря. Както пастирът дели стадото си всеки ден, когато е след разпръснатите си овце, така аз ще подиря овцете си и ще ги избавя от всички места. Значи виждам, че ролята на пастира е не само да стои от кошарата и когато някой се заблуди някъде, да може да го издири, да го намери и да го върне обратно там, където е място в кошарата. Това е, разбира се сега, Бог не казва да си играем с него, да правим какво си искаме, но иска да кажа, че понякога, че ако човек спъне в ситуация, в която не се загуби пътя, Бог е този, който има ангажимента да го върне отново при себе си. Разбира се, стига овцата да иска да се върне там, където е мястото. Сега Матея 18 глава, така, това е много интересно така, Словото Божие казва така. Матея 18, от 11 до 13 казва така. Защото човешкият син дойде да спаси погиналото. Сега дума. Исус Христос дойде да спаси погиналото. Всички хора, които са в този свят без Бога, са в тази графа на погиналото. Ма няма значение колко успял, няма колко е богат или колко има или няма. От значение къде е Исус Христос. Вярваш ли го, приел ли си го или все още живееш в този свят в широкия път. А в широкия път вървиш към ада, това е сигурна работа. Това е сигурно 100% така. Но си го приел. Исус Христос е този, който поема ангажимента да твори към небето. Защото Словото Божие Петър каза, и няма друго име дадено между човеческите смисли, няма друго име. И сега, каза така, как да си вижда, ако някой човек има 100 овце и една от тях се заблуди, не остави ли 99-те и не отива ли по бардата и търси заблудилата си. И като намери истина ми казвам, той се радва за нея повече отколкото за 99-те, които са заблудили. Значи представете си, нормално всеки човек, който има стада или овце, преди загуби едната. Остане там, където са и отива търси тази, която е заблудена. И когато намери, така че радва се повече от всички. Дали в Лука 15 глава казва така, дали пак с подобна история. И като намери, вдига на раменете си радостен, каза. И като дойде от дома, свика приятелите си, съседите си, казва, радвайте се за мен, ще намерих изгубената овца. И дай Словото Божие казва, цялото небе
сферата, която една душа се кае. Сега дума, всеки един човек от този свят е като една заблудена овца. Това е истината. Малко алегорията е много силна, но така е наистина. Има хора, които спасяват, има хора, които погиват. И ако човек продължава в широкия път, за жалост ще погине. Това е самата истина. И сега, всеки един човек се нуждае от Господа. Всеки един човек се нуждае да наистина чуи благата и се каже, да, ако теб те има, идам пред тебе. Защото всеки един човек преминава през тази земя. Значи, че живота има начало, има и край. И би трябвало да се пита, добре, на къде пътувам? Ако има някаква алтернатива, как да се възползвам от това нещо? Така е, че край ще дойде, няма също. Въпросът е какво става по-нататък. И сега в Яна, 6 глава, 35 си казва така. И си им рече, аз съм хлябът на живота, който дойде при мен, никак няма да огънеем. И който вярва в мен, никак няма да оженее. Тук говори, разбира се, нашата духовна нужда. И той се надява както нашите духовни, така и нашите физически нужди. Но факт е нещо, всеки човек се нуждае от Христос в живота. Всеки човек. Без значение къде живее, в качество на планетата, без значение от неговото социално и материално положение. Исус Христос дойде да спаси погиналото. И той е нещо много повече каза така. Аз съм каза добрият пастир. Сега, пастири много, няма проблеми. Има толкова много религии. Всяка една религия си има своя пастир. Сега не искам да говоря за другите религии. Те са твърде много. Над милион религии може да има в целия свят. Но само един е пастира, който ще заведе хората в небето. И ако мога да кажа така, в този свят има две кошари. Едната кошара е в този свят. Там пастира е дявола. И Словото Божие казва, къде се да откане, закони да погуби. А Исус казва, аз дойдох да има човек измерен. Едната кошара на дявола, той кара хама. Другата кошара са Христовите овце. И от човека зависи в коя кошара ще намери своето място. Къде иска да бъде. И тук сега, в Йоанна 10 глава 11 стиха така, аз съм добрият пастир. Добрият пастир живота си дава за овцете. И сега вижте, каква е разликата между живота на пастира? Който е наемник, а не овчар и не е стопанин на овцете, вижда вълка, че иде и като остави овцете, бяга и вълка ги разбава и разпръсва. Но истинският пастир нещо бе. Аз съм добрият пастир, познавам моите и моите ме не познават. Виждаме тук, че имате този, който не е приел, който ни показва истината Христос. Той каза, моите ме не познават, аз ги познавам и после те ме следват. Значи, този, който е повярвал Господа, има надеждата. Този, който говори, той знае къде да го заведе. Ние по пътя не всичко може да разбираме, не е задължително. Но ние се доверяваме на Господа, че той знае пътя и той знае как да заведе и знае през който да преминаме, той няма да остави, няма да забравя. Сега, после 16 си каза така, и други овце имам, които са от тая кошара, и тях трябва да доведа, ще чуят гласа ми, ще станат едно стадо и един пастир. И каза, и други овце. Тук говориш за тези, които се последваха. Сега говори за картината в цял мащаб. В този свят има още много хора, които ще повярват в него. Но какво правим сега? Ние Христос няма да говорим ли сега, но ще казват гласа ми и ще ставим едно стадо си един пастир. Ще чуят гласа и имат Божие Слово. Едно стадо от църквата и един пастир Христос. Това е самата истина. Тук човешкият пастир голяма така. Тук говорим за нашия главен пастир Христос, нашия Господ Христос. И сега, в Матея 20 глава, 28 стих, Исус казва себе си за неговото дело и служение и каза така. Също както човешкия син не дойде да му служат, но служи да даде живота си откуп за мнозина. Сега той каза, аз дойдох да дам живота си откуп за мнозина. Или да защитите, които ще повярват в него. И това е големия шанс за хората. Да дойдат при един, който е направил за тях вечно изкупление. В Йоанна 19 стих се каза, свърши се. Той каза, аз завърших това, за което бях дошъл. От нас иска да прием завършен дел на Христос, да кажем, Боже, идам при Тебе, прости ми греховете. Умми кръвта си, има приеми. И Бог да приема. И Словото Божие каза, в Йоанна 20, а на някой го приеха, Бог даде право, се рекат Божи чеда. А каква е Божията воля сега за хората? Вижте, в чат поляга има хора, които казват, нали, Бог е написал там в небесата, които ще бъдат спасени. И някой казват, който ти е писано, ще стане. Не, така не. Въпросът е, кой ще избереш? Ако избереш Бога, ще живееш. Ако избереш този свят, ще погинеш. Това е самата истина. Сега, Тимотей каза така, Словото Божие. Това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да се спаси всички човеци и да остигне до познаване на истината.
Защото има само един Бог и никога не между Бога и човеците. Човека, що се сказаха. Виждаме коя е Божията воля. Бог иска всички човеци да го познаят. Спасителя иска Бог. Но, за жалост, не се спасяват. Защото това е човешки избор. Това е вече нашата част. И вижте сега в Тит, 2.14 отново, продължавам същата тема, казва така: който даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и очисти за себе си люди свои притежания, ревност си за добри дела. И сега думам, ако мога така да затворях темата, той умря, за да живеем ние. Той стана грешен, за да станем ние праведни чрез Бога. Когато стана грешен, това е защото той взима греха на целия свят върху себе си. В Исус той е правилен. Но той взима греха. И във 2 Коринтияни 5.20 казва така: Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да станем чрез него ние правилни пред Бога. Сега думам, ако мога така да иллюстрация, представете си един голям чувал, там е греха на целия свят, той го взима и отива го носи на кръста на Голгота. Каза да се за тези грехове. Христос е свят и праведен Бог. Но той взима греха на целия свят върху себе си и умря вместо тях. Сега, и после каза, защото като овце блуждаехте, сега, това е много важно, прямо говорим за овце и пастир. И много пъти Бог дава иллюстрации, като овце и пастир, да разберем така по-близко до ежедневието ни, наистина, това иска да ни каже. В Матея 9, 35 ще казва така: тогава Исус обикаляше всички градове и села, да получаваше синагогите им и проповядваше благовестието на царството и изцеляваше всяка болест и всяка немощ. А когато видял множествата, смели за тях, защото бяха отрупани, отрени и опръснати, като овце, които нямат овчар. Погледна хората и казват, като овце, които нямат овчар. И виждаме каква е алтернативата. Алтернативата е хората да се водят при пастора и епископа, че това е алтернатива за човека. Защото на тази земя, аз ви казах, човек може да бъде много успешен през стандартите на този свят. Помните богаташ Лазар. Лазар беше беден, богаташ беше богат, всеки купони не пиене. Но когато ще го свърши, видяме кой къде отиде. Наистина трябва да знаем, че важно е в живота, който имаме, този период от време, който ни Бог е дал, да направим правилния избор. А правилният избор е именно да приемем Христос. И тук сега Петро каза така: защото това си е призвание. Понеже Христос поставя за вас и оставя пример да последвате по неговите стъпки. Който умря, който грех не е сторил, нито се е минал лукащен в устата му, който бидейки охулан, не отръщеше, като страдаше, не заплашваше да предаваше себе си делото си на този, който се справедливо, който сам принесе в тялото си нашите грехове на дървото, тъй, защото като сме умрели за греховете, да живеем за правата, чиято рана вие заявяхте. И вижте този посенсих. Защото като все блуждаехте, но сега се върнахте при пастиря и епископа на очици. Блуждаехте. Няма как в този свят без Бога някакси да осмисли живота си. Няма как. Сега питаш някой богат човек, какъв е смисъл? Едва ли ще отговори. Ще кажа, и аз ще пия на си други. Или създай семейство, създай пилне. Човешки работи. Не казват, създай дарова, други казват, създай, остави семейство себе си, така направи голяма къща. И просто това са човешки измерения, разбирате ме. Нямат нищо общо с вечността. Всичко това е за тази земя. Обаче, най-важното е в твоя живот, преминай през тази земя, да потърсиш Господа, да го намериш и да спаси душата си. Всичко друго е оставиш на втори план. И тук Словото бърка, в псалмите: Господи, пастир мой, няма да остана в нужда сега. Словото Божие казва, че когато ние приемем Господа, вече ни ставим Божи деца. И Бог е нашия баща. И той каза: ако вие, които се език като хора, ако твоето дете поиска хляб, няма да дадеш камък. Ако поиска риба, няма да дадеш змия. Колко повече Бог, който е добър, няма да даде добри неща на човеците, които имат ден нощ. Така не че Бог е нашия баща. И когато викаме към Него, Бог знае кога, какво, как да даде. Да, няма да падат тръбичка дебета, но Бог дава мъдрост наистина, дава работа, дава ни здраве, дава ни взаимоотношения, дава ни което необходимо, за да можем да си изкарим прехраната. Псалом 37:25 казва така: Псалом 37:25: млад бях, остарях, но видях праведен оставен, нито потомството му да проси хляб. Това е обещание. Значи потомство на християните и самия християн, Бог има грижа за него. И после казва така: Господ знае дните непорочните и тяхното също ще бъде до века. Те няма да се последват в лоши времена. В дня глад ще бъдат сити. Ама как ще стане? Няма отговор. Бог знае как ще стане. Помните, на два пъти имаш по няколко хиляди човека, с всяко хляба и няколко риби Бог да храни. Така че Бог може да храни всеки един от нас. Може да се всяка наша нужда от нас, иска да оставим Бог на първо място в живота си. В Матея 6:25 каза: не се притеснявайте
се спокойте, какво ще идете, какво ще пиете, какво ще обичате. Нека се представяте колко няма на Бога. Но вика, търсите по Него царство и Неговата правда и всичко останало ще се прибави. Значи първо место приемем Христос. Да приемем Господа, да повярваме в Него. И тогава, че всички други неща, които са необходими, Словото Божие, като Той ще ги прибави. В Филипяни 19 има ли си, който е много добър. Апостол Павел към филипяните, но ги приеме детския за нас, защото също Христова църква. Той каза така: а мой Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство слава. Виждаме, всяка ваша нужда. Всяка наша нужда, която имаме като хора. Нека противаме ръката на Господа, Бог знае. И Бог има начин да снабди всяка нужда. Ефесяните 3:20 казва така: Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме да мислим. Много повече. Понякога хората да се имат определени критерии. Не така в главата си. Само ти ми трябва, той ми стига, он не ми стига. И понякога свеждаме критериите до минимум, защото не виждаме кой как ще стане. Но Бог знае цялата картина. И при Бога няма нищо възможно. От нас иска да се доверим на Господа и да сме всичко в Неговите ръце. Лука 12 глава, виж казва, Лука 12 глава. Разделите браните, нито сеят, нито женат. Те нямат съкровища, нито житници, но пак Бог ги храни. Колко по-скъпи сте вие от птиците. И после говорите, тук, кой може от вас и да лага да прави на ръст си и други неща. Понетка за кремовите, как растат. И знам да виждаме, че Бог е този, който снабдява цялото твърдене с всичко необходимо. Каза, вие си много по-силни от тях. Сега, и нещо, продължаваме в Псалма сега, 20 Словото Божие каза, няма да стана в нужда и успокоява душата ми. Това е много важен стих. Нищо този свят не може да е на човека спокойствие и мир, освен Бог. Помните, този човек имаше една година, имаше голям хамбар, голям урожай. И какво каза? Събори стария хамбар, сега ще вкарам там школата, ще правя нов хамбар, ще кажа, душо, успокой се. Яш, пи, весели се, имаш бага за много дни. Успокой се. Разбирате, тези неща, които имаш на земя, като пари, като корист, като нещо, което имаш като материал, това не може да даде спокойствие на душата. Спокойствие е само когато еш при Господа. В Словото Божие каза, илате при мен от трудни време и аз ще успокоя. И аз ще дам мир и покой. Значи винаги ще спокойствие да иде само когато човек дойде при Христос. И наистина това е много да разбираме. Сега, в Йов 7 едно каза така, в Йов 7, живота на човека не е ли воюване, наистина борба е. Обаче когато Христос Божие каза, успокоява, се само освежава душата ми, води ме прави пътеки заради името си. И на земя ще пазва, ще успокоява при тих, които има завежда. Виждам, че неговата грижа за нас да не води, да се грижи за нас, това е нещо уникално. И това го прави Бог. Сега, това говори за сигурността, която има. И сигурността, която има от Бога, тя не зависи от този свят. Понякога хората казват, да, България е бедна страна, как да живеем? Вижте, тук няма значение коя е страната, която живееш. Има значение какво е твоето взаимоотношение с Бога. Преди разлика. Може в най-богата страна и да си най-голям бедняк духовно. Може в най-бедна страна да си богат. Яков 2:5 така. Вижте, погледнете какви сте ви. Сиромаси с всички неща, богат с вяра. Това, което е ценното е богатството е именно вярата в Господа. И Бог, когато вярваме в Господа, и другото ни не остава. В Йоанна 16:30 казва така. Йоанна 16:33. Това ви казах, за да имате мир в мене. Света имате скръб, но отрицайте, аз победих света. И искам да кажа, сигурността не зависи от нещата в този свят, а от това къде е Исус Христос. И тук сега има един стих, който е много така, нали, в центъра, като трамплата. Да, и догата на мъртва сянка ходя, няма да се опачва зло, защото ти си с мен, твой жезл, твоя тъга, те ме утешават. Сега, догата на мъртва сянка каза, няма да се оплаша. Значи сега думам. Не знаем колко е дълбока долината, нито знаем колко е дълга, нито пък знаем колко време ще прекараме, но знаем едно. Господ е с нас. Дали там да минаваме, значи през който да преминаваш, има и вера, че е с тебе. Той няма да остави, няма да забрави. И ти каза, защо ти с мен каза, ти с мен, това е силното. Не каза, че няма да намърт всяка. Не каза, че няма да е неприятно. Не каза, че няма да е скърби, не каза, че няма да е изпитание. Но каза, ти с мен. Твой жезл, твоята тояга. И въобще, в Римляни 8 Ишна каза така, ако Бог е към вас, кой ще бъде против вас? Има някаква така сила, която може да стане срещу Бога. Псалом 176 каза така, Господ с мене, няма да се обоя. Какво може да стори човек? Ако Бог е с нас, какво е човек тогава? Представете си, този велик Бог, който няма чал, няма край, е наша страна.
Тогава кой е този човек, който може срещу нас? Ако си за Бога. Няма такава сила, замечам. И сега вижте в Исаия 60 казва така. Исаия 62, това са много силно, много силно си казва така. Когато минаш през водите, с тебе ще бъда. И през реките, те ще те потопят. Когато минаш през огъня, ти няма да се изгориш. И пламъкът ще те опали. Виждаме, къде си Бог каза, къде да минаш? През които си да минаш, аз съм с тебе. Силата на огъня ще спре. Изпитание ще бъде до толкова, доколко може да носиш. Така че всяко нещо наистина има сила, но тя значи Бог е с нас. И това, което наистина Бог дава до толкова, доколкото може да носим сега. И нещо, има един тук сега, още един си, който е така силен. Приготвяш трапеза, присъстват неприятелите ми. Сега вижте, живеем в един свят, където има вярващи, има невярващи. Наистина, между вярващи има така, ако като цяло има на единство в духа, защото вярвам в един същи Господ. Ходим по един същи път към небето, макар и в различни църкви, няма значение. Пъти. И заедно се събираме, заедно се молим, заедно общуваме, заедно превъдаме, заедно се събираме. Обаче, имаме търсят много и хора, които са невярващи. И буквално те не са само дете невярващи, те са наши, буквално като наши неприятели понякога действат. И сега е важно за нас мисли какво правим. Приготвяш примерно трапеза присъстват неприятелите ми. И сега, когато един човек каже, че е приятел, и в другия приятел казва враговете ми, понякога човек си иска да няма работа с неприятелите си, но така че живеем в един свят, който няма как несъмнено. Имаме работим с хора, които са невярващи, имаме хора, ковши, които са невярващи, много се работим с невярващи. Тя не се случва да живеем с тях. Но ще го казва сега в Словото Божие. Сега, ако някой ти каже нещо накриво, си готов да му говориш. Това е първичният инстинкт. Ако някой ти каже да е една буза, си готов да му говориш си. Обаче Господ казва, това е паната, обърни и другата. Сега, той е духовен смисъл, в Римляни казва така. Никому не върши зло. Промишляйте за това, което е добро през човеци. А ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир с човеци. Това е, се брягам, дали някой ще кама, той ти е познаваш комшията ми, знаеш колегата ми. Аз мога да ни познавам, Словото Божие каза, ако трябва, остане това неправданено. Какъв е проблема? Все врагата на Господа, Бог знае как да правиш. Така че, може да ти се разберем. Вижте, и нищо повече, не само да станем от тези хора, но да показваме къде че ги почитаме. И ще кажа, що за мен лоши хора няма. Всеки човек има в себе си, той е Божие творение. Лоши господаря. Когато човек не вярва в Бога, дявола прави хората това, което причат днес. Ето, стават алкохолици, стават наркомани, сводници, проститутки, още много ще мога кажа. Самият човек, Бог не е знал човека да бъде това. Самият дявол, той прави тези хора. Така да бъдат. Но когато човек повярва в Господа, виж как се обръщаме и сега друг човек веднага. И казваме, какъв човек беше този? Беше някой алкохолик, стана какъв човек стана християнин. Или който беше такъв стана. Да. Защото сменя господаря си. В този свят дявола дойде да откане, закони да погуби. А Исус каза, не дох, да имате живот, той е забилен. Това, че идейки при Господа, те набират истинския живот. И каза така, в Матея, 5 глава, няколко сега ще почитам. Чуй си, че е било казано, обичай ближните си, мързи неприятелите си. Но аз си казвам, обичайте неприятелите си и се молете за които ви гонят. За да бъдете чеда на вашия Отец, който е на небесата, който прави слънцето да изгрява на дитите на добрите, да дава вътрешно на правените и на правените. Ако обичат само тези, които ще вас, кога не се падат, това правите и бирите си. И ако заявят само братите си, какво не правите? Не правите това и жиши си. И те и бъдете съвършени, вие като е сред вашия небесен Отец. Сега да Словото Божие да обичаме, да показваме милост и към тези, които не обичат. Нека да бъдем милостиви към тях. Значи Бог ги обича. И наистина нека се молим с тези хора, които са дали мет, могат да се обърнат към Господа. Да я покажем Христовата любов. Защото вижте, всеки един човек е потенциален вярващ. Всеки един човек може да в този свят без Бога, но в минут, който е при Бога, може да се обърне. Самият Христос отрекаше Мария на кръста, вече го карат. И казаха, познай който е дар, не си Господ. Подиграх му се. Какво направите, вижте? Словото Божие казва, че той каза, Отче, просим, те не знаят, що вършат. Може да представите, те го убиват, ще убият на кръста, той се може за тях. Това е нещо, което няма как по-човешки да го асимилираме. Но също да прави един Божий човек, Стефан.
Стефан Дякона проповядаше Словото Божие. И когато проповядаше, ти го изведаха на камена и вземаха камен да го убият. И когато бяха, като слаз към вългата, хвърляха камъни върху него. И свидетелите насложиха дрехите при взете един млок на Савол. И хвърляха камъните върху Стефана, който призоваваше Христа, казвайки: Господи се, приеми духа ме. Виждаме Стефан, лежи там, ти хвърлят камън върху него. И като клонише извика със силен глас: Господи, не ще този грех. Виждаме, ти го убия с камъни, той се може за тях. Това е именно Бог. Това е Божий човек. Слава да ви, Господа. Сега, и нещо, което е много, нещо, което съм написал да кажа в този стих, в този псалом, той каза така: и аз ще живея завинаги през всички дни в дома Господен. Виж така, наистина много сигурно ще ме следват през всички дни на живота ми, и аз ще живея завинаги в дома Господен. Това е вярата на псалмиста. На тази земя той беше цар. Имаше своите слабости. Дайте се се грешим. Имаше и други неща, които не се преживява в живота си. Но вярата му в Бога, той знаеш, че ще бъде с Бога за цялата вечност. И сега християнина трябва да има увереност, че Бог, този, който го обича, който е синът за нас, ни дава вечен живот. И дай ни увереност, че наистина това, което направи на кръста, той е за всички нас, които вярваме в него. И каза така, пак ще говорим за овце и за пастир. Моите овце чуят гласа ми. И аз ги познавам, и те ме следват. Първо сме негови овце. Това го правим. Ще ме гласа му, Словото Божие. И се напознава. И ни го следваме. Следваме Словото Божие. И казва, какво е следствието? И аз им давам вечен живот. И те никой няма загинат. И никой няма да грани от ръката ми. Исус каза, аз им давам вечен живот. И сега идва въпроса, как може да сега днеска човек да се възползва от това спасение. Днеска идва човек и каза, аз искам да вярвам. Как да стане? Словото Божие каза така, Рима 10:11, апостол Павел каза, защото всеки, който преземе името Господне спаси всеки. Без значение, може нещо да разбираш. Приеми Христос, покай се, говори на Господа, говори на Бога. Бог ще приеме. Но после да приема искрено сърце. Има хора, които казват, аз дал при Бога, да имам проблеми, нека да бъдат решени, тогава ще видя, ще прави. Ама няма, Бог не работи така. Исус каза на Марта и Мария, когато Лазар беше в гроба, не ти казах, повярвай и ще видиш Божията слава. Значи, просто искат да се вярва в Бога и тогава виждаш честството от твоята вяра. Самият псалмист, прилагащите Господи пастир мой, в няколко псалма по-напред, в псалма 27 каза така: едно ще се поиска от Господа, това ще търся. Да живея в дома Господен през всички дни на живота си, да гледам привлекателността на Господа и да го търся в храма му. Представете си Давид и цар. Давид цар, той каза, на раната търся. И рано сутринта отиваше в храма и търси Господа, да се моли на Бога. И каза, едно ще се поиска от Господа. Да живее завинаги в дома Господен и да го търся в храма му. Слава да бъде на Господа. И сега, и днес вижте това, което стои пред всеки човек, дилемата е Исус Христос да бъде на първо място. Исус казва в Словото Божие, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Сега, Господ Христос направи небето реално и да достигне всеки един човек. И всеки един, който повярва, всеки един, който го приеме, наистина има тази възможност да се докосне на небето, наистина неговото име да бъде записано на небето. Помните, когато имаше едни ученици, Христови, той беше пратил дома по дома, и те се върнаха после при Господа и се радваха, казвам, Господи, в Твоето име духовете се покоряват, стават 60 знамения. Да. И следите кой им каза Исус? Не се радите тези неща, радите се, че имената ви са написани в небесата. Това е важно, това е радостта. Така че всичко за тази земя, който имаш тази земя, той е за тази земя. Да, нормално е. Благодарим на Господа всяко благословение в този свят. Ето не сме нито нито жени. Бог не промисли за ежедневните неща. Пази нас, закрили на грижа за нас, да всичко благодарим на Господа. Но най-важното е, че името е писано в небето. И ние, когато всичко свърши, ще бъдеш там при Него. Помните разбойника на кръста. Тогава, когато той каза, Господ, спомени за мен. Искам да каза, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Това е място, където ще бъде всеки от нас. Нека Бог да благослови. Нека се помоля сега кратко. Святи небесни Татко, пред Тебе стоим Боже в този час.